Готови ли сте за истината? Аз винаги съм готов. Това са грешните очила. Да, това са грешни. Готови ли сте за истината? Аз винаги съм готов. Истината. Всички си мислим, че я знаем. Но дали е така? Ами сега Чичо Алекс ще ви обясни за тинейджерите и тяхната истина. Така, тъй като днешно време момичетата са доста популярни с тяхните duckface и селфита, така че помислях да започнем първо с тях. Знаете ли, всеки сигурно е виждал такива снимки от няколко момичета, където се опитват така или така се подават. Разбирате ме. Но тези момичета, които събират по 200-300 лайка на такива снимки с duckface, селфита, всеки ден взимат по 50 снимки, за да се почувстват по-добре. Почти всяко момиче има нужда да обърнете внимание. Няма значение дали е по-затворено или няма Фейсбук. Всяко момиче иска да я обръщате внимание. Ако ви харесва, ако се нуждае от вас или не знам, иска да поговори с някой и единствения си вие, трябва да обърнете внимание. И естествено идва момента, когато момчетата не разбират. И аз съм един от тях и трябваше ми време, за да го разбера. Да fuck. Момчетата по някой път са задници. И ние не можем да го променим. Така че, момичета, май трябва да го преглътнете. Сега продължавам с момчетата или тинейджерите момчета. Те не могат да спрат да мислят за точно така. Какво да направим? Истината е. Истината казана. Няма какво повече да казвам. Но така или иначе трябва да го поговоря за вас, така че няма значение. На тази възраст, на моята и малко до 15-16 годишна възраст, това е нещо нормално, но идват и ни проблеми. Сигурно сте чували и това вече става проблемно. Нали знаете, всяко момче в момента може би мисли за секс, но идва проблем, където го прави вместо тях. Дори да не им се прави, нали знаете, те отиват на този сайт и им разболява мозъци. Плантира един вирус в мозъка им и те после някакси, като продължават да го правят, нали, да гледат става все по-зле. И не го казвам като хубаво, става по-зле. И примерно представете си, че излизате навънка и видите едно хубаво момиче. Хубаво, нормално момиче. И така, и вместо си помислите, о, виж каква е хубава, сигурно има хубав характер, нали, дали ще се хареса ми. 99%, аз не съм от тези 99%, почват да мислят, о, вся тая, как ще е на... Ой, не ще разкъсам! Това вече са пълни глупости. Аз просто нямам думи. Не знам, аз просто нямам думи. И някакси това е истината за момчетата. Не знам какво да кажа повече, честно. Така, продължавам по-нататъка, но и се връщам при тинейджерите, момичета. Така, идва много раздели има. Значи има момичета тип затворени, но има едно нещо, което всичките групички или всичките видови момичета ги свързва. Има три неща. Момичето иска да му обръщате внимание, независимо къде сте, как сте или какво по дяволите правите. Второто нещо е, тя никога няма да се приеме такава каквато е, ама не съм виждал момиче, което до сега да се приеме. Примерно, аз пиша, ти си хубава, ти си красива, нали, имаш хубави очи и сам, не, нямам, спри червик са, не, много съм дебела, много съм грозна, изобщо не ставам за нищо. Еми разберете, ако аз продължавам да говоря така, нищо няма да се случи, защото просто ви няма да се приемете. Така че няма значение дали аз ще ви правя комплименти, докато вие не се приемете такава каквато сте. Не говоря от реална точка, говоря да се възприемете добре. Аз примерно, може би съм по-пълен, нали, не съм от най-хубавите,
И не съм от най-умните, но си приемам такъв какъвто съм и си харесвам. Това е. Аз съм 20% зубър, 30-40% дебил, още 30% имам умор и нещо такова и другите процента съм като някакъв парцал, може би, и мозъка ми не функционира през другото време, така че не знам. Така е, наистина, какво да направя? Такъв съм и се харесвам, това е, няма какво да правя. Пускайте песен. Връщаме се на момичетата. Имам фристайл рап за вас. Ай, муцки, спрете с тия дъкфейс, мъкфейс. Ай, тъкмо като съм започнал, спрете с тия селфита, мелфита. Оу! Така, казах, че 3 неща повечето момичета си мислят. Но сега се връщам на момчетата. Така, момчетата, както казах, повечето от тях имат плантиран вирус от и прочетох в интернет, че това става проблемно и в бъдеще ще имат проблеми. Така че, за да поправите това, момчета, когато, нали знаете, лъскате бастуна, опитайте се да не гледате опитайте, освободете въображението си. Освободете го. Просто, не знам, малко мислете въображението си. Имате човешки ум, е невероятен, може да създадете каквато сцена искате. Каквато сцена искате, може да създадете във вашия мръсен ум, както се казва. И поработете върху вашето въображение и по този начин малко ще спадне този вирусен ефект. Но идва момента, където има момчета, които са, как да го обясна, гадняри по природа. Просто няма как да... Те са като гадни мръсни дъвки, които не е хубава дъвка, която да ви се лепни като мен, защото аз съм хубава дъвка, някаква мръсна дръвка, дъвка от земята, пълна с косми и боклуци, където ви се лепва и няма измъкване. Дами и господа, вече няма отговор за това. Значи по принцип момчетата по някой път трябва да станат гадняри за едно момиче да им обърне внимание. И проведох такъв експеримент преди 1 година. Така, бях на рожден ден на един мой приятел и имаше едно момиче, където по принцип е много странно момиче, изолирана, пък не, не знам, много навързани неща наведнъж. И сега се чуда, нали, аз не исках да й такова вниманието, аз тогава бях в супер настроение, самочувствието ми беше високо, но имаше части, където бях пълен задник. И това не го казвам и не са толкова се гордея. То се чувстваш добре, но не съзнаеш какво казваш. И може би няколко пъти са там, смеех се, такова съм, нали, така нататък. И всъщност аз бях центъра на вниманието много странно, но е така, като си гадняр, като имаш да казваш и да обиждаш някой, просто като имаш материал, с който да работиш, изведнъж ставаш гадняр. И това няма избягване. Просто трябва да станеш клоун, защото клоунът събира вниманието. Това е истината, дори да не го осъзнавате. И в ония момент, след толкова много глупости, които направих, спрях и момичето изведнъж почна да се закача с мен. И точно така, това има момента, където аз дойдох до моята смислена точка, че трябва да се държиш като гадняр, за да може момичета да харесат. Това, за съжаление, е истина. Това, за съжаление, е грубата истина. Просто, не знам, нямам думи. Аз през тази година събрах доста информация, в която и аз не знам как да ви обясна по-точно. Истината си е истината. Така казвам. Не знам, просто момчета, момичета, момента трябва да поводеете. Просто някакси сега ви избиват емоции, сега някакси се чудите какво искате да се насочите, сега се чудите, нали, какъв ще станете в бъдеще. Но да, наистина, по някои пъти родителите имат проблеми и някакси се изкарват го на вас, или по някой път родителите са безмозъчни тапаци, които не могат да разберат. Но няма как да са безмозъчни, но просто методите им са нереални. Под нереални имам предвид. Майка ми, днеска, съжалявам, не бях много концентриран. Госпожата ме ядоса, имах проблеми с учениците и днеска ми беше гадно настроението и изкарах
изкарах 4. Как може, бе? Ти разбираш ли, че това ти е бъдещето? Сега като дойдеш от тази... Да. Това за съжаление е истина. Разбирам, че това е една не толкова добра оценка, но трябва ли да правите от мухата слон, както се казва, защото иначе нямам думи.